Браво! Някой може да се чува. Някой там отзаде хората чуват ли ме? Да. Понеже се оказа, че тихо говоря. Добре. Това е сградата на Седмо СОУ, както виждате, но е сградата на Първа девическа гимназия. Само да уточня, че това Първа девическа гимназия е основана много преди тази сграда. Това всъщност е третата сграда на девическата гимназия. Преди това е била на други места в София, едно от които е телефонната палата днес. Това е много ключово място за историята на София и историята на образованието на жените в България. След освобождението, преди освобождението, жените също са се обучавали, обаче някъде в чужбина, най-често в Русия. След освобождението държавата започва да не щади много средства за образованието на момичетата, благодарение на което имаме сградата, която е в нас. Изпращали се много момичета в чужбина пак, но образованието е започнало да се съсредоточава тук в София. Тази сграда зад мен са се обучавали много момичета от известни родове, от по-малко известни, от селата, от малцинствата, чужденки дори. Тази сграда, която е в съседство, е била училище за чужденки в София. В сградата тя е била изключително модерна за времето си, имала физкултурен салон, така много хубаво обзаведени кабинети, дебели килими. Дисциплината е била на ниво от всякъде, защото момичетата, които се обучавали тук, е трябвало да носят униформи, дори когато не са на училище. Да могат да показват къде се обучават през цялото време. Тук са се обучавали доста известни за нас момичета, като Ана Карима, чието портрет ви показах. Една от преподавателките е била Екатерина Каравелова. И така, това, което е интересно за тази гимназия, че тук се е основало всъщност и Сдружението на жените с висше образование, което днес всъщност е един от организаторите на тази феминистка разходка, Българска асоциация на университетските жени. Една от основателките е Вера Златоустова, чието портрет сега ще ви го покажем. Етия. Ами така, това е всъщност най-общо за образованието на момичетата. Ако имате някакви въпроси, ги задавате. Какво са учили? В началото са учили така по-общи предмети. Това, което всъщност искам да кажа, че образованието е безплатно. Е било безплатно. Нека да разгледаме. Екатерина Златоустова. Аз пак ви Екатерина Златоустова. Ето е Екатерина. Една от основателките на Съюза на Българска асоциация на университетските жени, което наричаме днес всъщност. Значи тук в началото момичетата се обучавали на по-общи предмети, които да са им полезни в домакинството и в ежедневието. След това обаче са започнали да се профилират, като съответно се е наблягало много на педагогическата професия, за да може млади учителки да излизат от тази гимназия. Друго важно, което може да отбележим е, че доста от момичетата са завършвали образованието си така сравнително бързо, но това се дължи вече на патриархалните ценности на българското общество, в което се казва, че жените нямат много нужда от образование, но въпреки това имало много жени, които са завършили до последния клас. Това, което споменахме всъщност на първата спирка, че жените са приети в университета едва през 1901, всъщност се дължи на една така дискриминация по повод обучението. Всъщност само момичетата, които са завършили определени класове, определен брой класове, са имали право да кандидатстват в университета, но този брой класове не е бил равен на брой класове, които момчетата са завършили. Един вид е имало така недообразование за жените, за да могат да не влизат в университета. Естествено, това през 1901 вече е регулирано и всички дами са можели да кандидатстват и да бъдат приемани в Софийския университет.
Само жени ли са били? Учителите не само жени. Има и мъже.